как да си изтеглите Minecraft Pocket Edition 0.11.1. Сега, първото нещо, което трябва да направите, ето аз ще ви покажа, че съм на тази версия. Влизам в Minecraft. Вляза в Minecraft, записва. Мисля, че се стопира, но съм на 0.11.1. Така, първото нещо, което трябва да направите е да влезете в интернет. Чакай, ето. Само не ми се... Добре, запазило ми се. Така. Така. И, значи, ще ви покажа как да си стилите Minecraft. Сега, написвате Minecraft Pocket Edition 0.11.1 APK download и търсим. Сега. И кликвате върху първия линк. Кликвате върху първия линк. Ето тук. Така. И кликвате на първия линк отново, защото таблетчето ми. И натискате Install. Но ако сте на таблет и искате да си изтеглите тази игра и не знам дали на Samsung, по-точно на Samsung таблет, трябва първо да влезете в настройки преди да сте го инсталирали. Например, аз сега ще вляза. Чакай. Влизате в настройки. И след което влезете в защита. След като влезете в защита, така. И така, където пише неизвестни източници. Разрешаване на инсталация на приложението от източници различни от Play Store. И кликвате така, да ви е окей, да ви е тикче да има. И така ще ви даде да си изтеглите Minecraft. Но сега никой има в интернет да ви кажа как сте тели. Така, натискате Install, след което Download и ви се изтегля. Не знам защо тук е с една звезда. Install и след което Download. Да. Айде. Няма да те чакам. След което Downloading и ви се изтегля. Но тъй като аз вече съм го изтеглила, няма да го тегля пак. Не ми се тегли пак. Не. И то сега ви се тегли, но аз не искам да ми се изтегля. Не дей. Изтриване на списък. Така. Да. И след като го изтеглите на таблета ви или на телефона ви, ще ви изпише инсталиране, след което отваряне и ще ви излезе ето тази иконка. Не точно така, защото таблета ми е малко тъпичък. Да, хора, това бях аз и да, до скоро, ама